Стигаме до този момент в времето, в който, така да се каже, се появява ясно, анатомично, класическия вид средновековен меч, който е най-лесно разпознаваем от широката публика, който е с относително широко острие, с канал, с относително изявен връх, широк кръстат предпазител и класическия кръгъл накрайник, който е известен като помел. С други думи, достигаме до една от ранните архетипни форми на европейския меч, която наистина е позната от, вероятно, всяка детска приказка, филм. Така че всъщност това е наистина един класически образец за европейски меч. Двуостър с канал, който е горе-долу една третина, малко по-малко от една третина от ширината на острието, с малка загуба от върха, който вероятно е бил мъничко по-заострен, който би могъл да се реконструира. На практика класически образец, който носи със себе си и своите специфики на употреба или както предполагаме, може би ако трябва да търсиме, така да се каже, универсална рецепта за добър меч, то вероятно това е баланса между характеристиките сечене и мушкане на инструмента. Тъй като това са двете основни действия, които се извършват с подобно оръжие, през по-голямата част, през която ние използваме хладни оръжия, ние като цяло се стремим да подобрим тези две качества, сечащите и мушкащите качества на хладните оръжия, като в зависимост от периода, разбира се, и типа на оръжието, понякога е по-доминантна едната функция, понякога е по-доминантна другата функция. И като цяло, както и беше споменато вече, при по-ранните оръжия, които са с по-малки размери, с по-ниско тегло, като цяло са с по-финна, така да се каже, структура, обикновено те са предимно предназначени за сечене, което не означава, че те не са способни да мушкат, тъй като в крайна сметка човешкото тяло не е от най-твърдите неща на Земята. Просто предоминантно функцията е била сеченето, тъй като това е отговаряло на нуждите на историческия период, които са пряко свързани с защитното въоръжение и доспехите на хората. На практика, да, начинът, по който се водили битките, е резултат от прякото състезание, ако мога така да се изразя, между оръжието и доспехите. Тоест, едното постоянно се опитва да пребори другото и имаме в рамките на историческото развитие едно постоянно състезание между нападателното и защитното въоръжение. Доколкото мога да си позволя да дам своя интерпретация, не мисля, че хората са станали по-силни. Мисля, че като цяло с времето ставаме по-слаби. Но тогава все още са си били толкова силни. Мисля, че разликата е продиктувана предимно и преди всичко от технологичното развитие. Тоест, колкото повече технологично се развива знанието ни за обработката на металите, толкова повече ние можем да разширим спектъра на функционалността и видовете и типовете оръжия, които произвеждаме, за да отговорят по-пряко на нуждите, които имаме по време на война. Така че в крайна сметка мисля, че технологичното развитие е водещия фактор, който променя външния вид на инструментите и оттам тяхната функционалност.